Здравейте, уважаеми колеги! Много се радвам, че отново ще можем да бъдем заедно. Събрани една провокативна тема, по която вие със сигурност работите. Със сигурност сте изпробвали много ресурси, но по тази тема винаги има още какво да си кажем и още с какво да надградим това, което бихме могли да правим в класната стая. Реших тази вечер в днешното представяне да обединим възможностите за учене чрез игра около един ресурс, най-новият ресурс EasyZnайко, който е част от платформата на CLED България Easy. Easy като инструмент в своята демо-версия в момента бихте могли дори и по време на нашата среща, но аз ви препоръчвам сега да не кликате вътре в самото EasyZnайко, защото в реда на моята презентация ще има достатъчни линкове, с които ще ви запозная с различни възможности, но аз съм убедена, че веднага след срещата, особено тези, които не са използвали EasyZnайко в своите часове, ще бъдат провокирани веднага да се срещнат с този много интересен образователен ресурс. И така, EasyZnайко, уважаеми колеги, със сигурност ще ви помогне да организирате един нов модел, един нов начин на работа в класната стая. Всичко това е наистина много удобно в момента, защото CLED България предоставя възможност за абсолютно свободен, безплатен достъп до всички ресурси на Easy. Или с една дума, платформата до всички тези десетки хиляди различни по своите формати файлове, които ще ви помагат в обучението в различни класове, както виждате, не само в начален етап, каквато е публиката ни днес в основните поканени, които сте, да имате тази възможност да достъпите до Easy, да създадете свой профил и да се възползвате от качеството на тези ресурси. И с две думи, в началото само ще ви кажа как може да достъпите до Easy и респективно до EasyZnайко, за което основно ще говорим в следващият един час. Наистина, достъпът в момента е много бърз, много лесен. Необходимо е като първа стъпка да отворите сайта на CLED България, да откриете бутона вход в CLED профил ID, това, което виждате тук маркирано с стрелка, и да създадете свой профил. От тук нататък наистина ще можете да се възползвате комплексно от абсолютно всички ресурси в частта начален етап, първи, четвърти клас, плюс някои безплатни ресурси, които като EasyZnайко, като безопасен интернет ще ви помагат да провеждате различни видове часове. В хода на презентацията аз ще се постарая да отворя различни линкове, като ще ги коментираме от гледна точка на ползите и на методиката, с която бихте могли да организирате часовете. Но нека сега да направим една бърза демонстрация откъде и как да влезете. Ето, при регистриране и при създаване на своя ID профил би следвало да се отвори този екран. Аз съм убедена, че повечето от вас, които слушат в момента и ни гледат, познават тази визия, но нека да покажем, че тук се намира и иконата на образователният ресурс EasyZnайко. Продължавам нататък в своята презентация. Както разбрахме, създаваме профил CLED ID и казваме не на скуката и започваме да провеждаме часовете си наистина с едни изключително богати на възможности ресурси, които ще ви осигурят вълнуващо, мотивиращо обучение и много голямо разнообразие, уважаеми колеги, в вашите часове. EasyZnайко наистина има широка приложимост и огромни възможности. Има и някои ресурси, които са уникални и които платформата на CLED България Easy изобщо ви предоставя. Вие бихте могли да използвате ресурсите на EasyZnайко в часовете по общообразователна подготовка. Това е абсолютно сигурно, защото когато ги разглеждате, когато планирате как и кога да ги използвате по време на часовете по математика, български, родинознание и така нататък,
ще можете в един много интересен и много нетипичен, с много интересни картини, с много интересни звукови ефекти, с много забавни герои, да увличате своите ученици в това да се научава по-бързо таблицата за умножение, да се пише правилно, да се разпознават частите на речта и така нататък и така нататък. Ще покажем някои възможности в хода на презентацията. Естествено, Изи Знайко би могло в партньорство с вашите колеги в дейностите целодневна организация на деня също да партнирате по един много успешен начин, защото точно игровата форма, в която са поставени ресурсите, ще помогне на колегите ви в екип, имам предвид, да занимават учениците и да подпомагат формирането на знания и умения по един начин, който не повтаря това, което се е случило в часовете в общообразователна подготовка. Ресурсите в Изи Знайко по никакъв начин не повтарят и не дублират ресурсите, които по класове ние сме позиционирали съответно по учебните предмети в частта начален етап. Разбира се, Изи Знайко би могла като обем от ресурси да се използва и за индивидуална, и за групова работа. Ще споменем някои възможности. За тези от вас, които имат иновативни паралелки или работят в иновативни училища по различни иновации, също биха могли по един много специфичен начин да използват този ресурс, защото тук безспорно, естествено е това, че дигитализацията и формиране на дигитални компетентности веднага изплува и тя е като една огромна и първа възможност, първостепенна възможност точно в посока на различни иновации или в посока на формиране на различни компетентности. Естествено, ресурсите биха могли да подкрепят и вашите часове по разширена подготовка или по факултативна подготовка, там където вие имате нужда от допълнителни ресурси или да обогатите своите вече планирани дейности в съответните програми. Така че приложимостта е наистина в вашите ръце, в това какви модели и какви идеи вие бихте могли да разработите в зависимост от спецификата на класовете си, в зависимост от целите, от нивото на постижение на класовете си и така нататък. Това са неща, които за вас са познати и с които вие ще намерите вкуса, ако бих могла така да се изразя, на този огромен дигитален ресурс, изобщо като пакет, който Клет България ви предоставя. Отново нека да кажа в известен смисъл като своя защита за това, което ви показвам на този етап, е, че все още позиционираме Изи Знайко в демо вариант, но за новата учебна година и към края на учебната година, естествено, ресурсите ще работят в своята пълна степен, ще се обогатяват всички учебни предмети. Още интересно за този пакет от ресурси е, че много учители са участвали тук и са взели отношение при разработването, както и може би малцина от вас са взели отношение и в оценяването, което наскоро мина като няколко етапа в този аспект. И така, аз ще започна с ползите и възможностите за създаване на такава образователна среда чрез използването на дигиталните ресурси. Тук трябва да кажем една особеност. Когато говорим за методика на прилагане на игровия подход, естествено, като че ли доминира по един познат на всички ни начин това да се работи в група, в екипи, да има състезателен елемент и като че ли повече да се работи с веществени материали на чина, с ръце учениците да пипат, да лепят, да строят и така нататък и така нататък. Тук обаче обръщаме играта малко в по-друг аспект, т.е. прибавяме и дигиталният ресурс. Но аз, както и предполагам повечето от вас, сме за това винаги в часа да има един успешен баланс между това, което учениците правят на чиновете си или в естествена форма, докато общуват помежду си,
в класната стая, на двора или в друго място, в което вие провеждате своите занятия, обучение. Тук говорим за едни ресурси, които се излъчват от едно устройство или от няколко устройства, ако се намирате в подходяща дигитална среда. Имам предвид, вашите ученици разполагат с персонални устройства, таблети или компютри, или пък сте заели в някои от часовете компютърния кабинет, където също бихте могли да организирате и да проведете часове с помощта на ресурсите от EasyZnайко. Ето защо, когато решите каква точно ще бъде тази образователна среда, дали класната стая или друг елемент от вашата училищна среда, следва да подбирате и своите ресурси. Затова аз съм се опитала по по-известни параметри да ранжирам и да ви представя тези ресурси, като, разбира се, ще коментираме с вас това какви допълнителни възможности, като работни листове, като организация, като занимателни елементи, бихте могли да съчетаете с тези дигитални ресурси и наистина образователната ви среда да става по-интересна и най-вече, колеги, както всички знаем, по-ефективна и целите на обучителния процес да бъдат така по-високо успешни или постигнати. И нека да започнем с един от параметрите, които съм набелязала, а именно възможността да използваме EasyZnайко за работа по групи, като прибавим тук, разбира се, и състезателният елемент. Нека да кажа, че ако възникнат въпроси, ще ви помоля да ги споделите в чата, за да можем към края на срещата, аз ще оставя няколко минути, да обърнем внимание на тези ваши въпроси, които сте поставили в мястото за чат, тъй като в момента аз не ви чувам и не ви виждам дори, поради споделянето на екран. Надявам се, че вие пък добре ще виждате това, което аз правя. И така отварям един ресурс, който ресурс е от игри и това е Сметало, така е наречен. Как работи EasyZnайко, тук ще ви демонстрирам винаги какъвто и ресурс да отворите, от който и клас да е този ресурс, той винаги започва с бутона Старт. Това прави използването на EasyZnайко изключително лесно, много интуитивно, но пък с много възможности в посока на това да организирате интересен, забавен, мотивиращ учебен процес. И тук нашето нетрадиционно дигитално Сметало ще се отвори. Ще чуете винаги една така интересна интродукция. В много от ресурсите държа да отбележа, че има такива музикални интродукции, колеги, които са много изчистени, много леки, много елегантни, но пък те имат много стойностен дидактически смисъл. Защо? Защото при чуването на определен сигнал човекът и учениците ви, които ще са пред вас в класната стая, веднага се задейства от тях способността да замълчат, да се укротят, да застанат в позиция, да изчакат това, което ще пуснете вие на дъската или на лаптоп или на електронен дисплей и така нататък, в зависи от това какви устройства ще използвате. Друга типична черта, тъй като съм отворила в момента един пример, друга типична черта на използването на ресурсите на EasyZnайко е, че освен тези аудиосигнали, които ще можете да чувате и те ще ви служат наистина за много сериозна организация на процеса, който или на дейностите, които сте планирали, винаги има и подкрепа с текстове. Така че и тук прибавяме онова, което ви казах преди малко на слайда, че в посока на това да формираме дигитални компетентности, като слушане, като четене на дигитални текстове и техният анализ и след това да се приложи всичко това от дадената инструкция през компютъра, наистина ще ви помага и ще реализирате на практика едни такива много стойностни упражнения, които ще ви помогнат при формирането, особено, както казах, на дигитални компетентности. И тук, както виждате, в първите задачи те не са никак трудни.
и примерите, които ще покажа в последствие, но пък веднага погледът на ученика трябва да се насочи, много бързо да се ориентира и наистина в посока на състезателният елемент, освен че тук ще учим математика, разбира се, веднага ще може да бъде включен. Достатъчно е вие да планирате добре как ще използвате точно този ресурс. Как ще организирате? Дали ще има групи, дали ще има отделни ученици, които ще кликат, ще се включат в различните дейности, но аз така ви гарантирам, че енергията на учениците и на децата ще бъде много голяма в посока на това всеки да пробва как точно и как да се включи в дадената дейност. Хубавото на всеки ресурс е, че това, което трябва да се случи, естествено изпълнява указанието дадено в задачата. Но в инструкцията има изключително много съдържателни елементи, които включват наистина така възможности за това на учениците да се концентрират, да разберат смисъла и след това да го приложат на практика. Тук става въпрос в посока на часовете ви по математика, разбира се, да се отброят десетиците, да се отброят единиците. Нека да не ви прави впечатление, както казах, в момента сме в демо формат, предстоят и някои до изчиствания терминологично, защото тук вместо единици, да, се появява думичката числа, но нека да разбираме в случая единици, ако вие успявате да четете на вашите екрани. Когато всеки играч или отбор или индивидуален участник в тази игра кликне и даде своят отговор вече като финал на това, което е направил, хубавото е, че веднага се появява и обратната връзка. Естествено, познатите ни цветове, червено като грешка и зелено като да, всичко е както трябва, нали, справихте се чудесно и така нататък. Ще говорим специално за обратната връзка. Дава тутък си това... машината оценява и дава обратна връзка как се е справил отделният участник в дейността или пък, както казахме, даден отбор. А посредством бутонът провери, винаги ще имате една стойностна обратна връзка за това как се е справил даденият участник. Така, в този ред на мисли продължаваме с отварянето и преглеждането на друга група, ако бих могла така да се изразя, образователни ресурси, например, умения за взимане на решение и аргументиране. Особено в класовете 3 и 4, където вече влизат учебните предмети като човек и общество, човек и природа, разбира се и в другите класове, ще намерите такъв тип задачи, в които бихте могли наистина посредством тази игра да провокирате това учениците да изразяват мнение, да аргументират своят отговор. И ето отново познатият ни вече бутон начало и тази инструкция, слухова инструкция, аудиоинструкция. Кои вещества се разтварят във вода? Постави свойството на съответното място. Дали се чува добре, може би аз малко ще увелича звука на своя компютър, но тъй или иначе, винаги в долният ляв ъгъл, колеги, ще се появява тази аудиоинструкция, която ще води учениците до подробностите по отношение на решаването на задачата. Не само в съдържателен аспект, но тук има инструкции точно къде да се кликне, как да се кликне, кой цвят бутон и така нататък. Вие разглеждайки, разбира се, разглеждайки вече ресурсите, ще откривате такива инструкции. Затварям тук с помощта на хикчето, за да може наистина на целият екран да се покаже задачата и учениците посредством... Разтваря се във вода. Посредством издърпване или привлачене, както знаем, да поставят съответното тук... Не се разтваря във вода. Да поставят на място.
Не приключваме обаче само до това да поставим дали се разтваря в случай или не се разтваря в вода. От тук нататък вие бихте могли да направите много съдържателни, много интересни разговори, много интересни аргументации, защо са взели това решение, защо са привлекли бутона "не се разтваря във вода" точно до чувалчето с пясък. И ако се размислим и задълбочим коментара по отношение на един такъв тип задачи, те наистина са много и различни по различен начин, ще видите колко много сетива се включва тук, освен знанията, които имат учениците по човекът и природата в случая, но виждате, че трябва на картинно ниво да се различат дадените в случая вещества или предмети и така нататък, за да може да се вземе и правилният отговор. Естествено, тук вие бихте могли да ги провокирате, тук би могла да се организира една много интересна среда образователна от типа на тези първи стъпки в обучението на малките ученици в начален етап на това как да водят дебат, как да изразяват своите становища, как да се аргументират. Необходимо ли е да дадем още примери за това какви други вещества се разтварят във водата или, например, какво се случва с солта, когато тя се разтвори в водата, ами с пясъка, когато пясъкът е в вода и така нататък. Виждате колко много интересни и допълнителни разговори и упражнения или дори работни листове бихте могли да направите в посока точно на едни такива типове задачи. И в случая, когато натиснем зеленият бутон "Провери", винаги след като приключи изборът на ученик и той е извършил всички дейности по отношение на решаването на задачата, да, сега моят резултат тук не е правилен, защото аз не довърших задачата, нали, за да пестим време, веднага има съответният резултат и обратна връзка. Защото машината в момента отчете, че аз не съм се справила с останалите две примерчета, които бяха позиционирани тук. И ето по какъв начин се появява и обратната връзка, но аз ще оставя да коментираме точно това в един малко по-специфичен момент и по-специфичен детайл. Предлагам ви да разгледаме още една група ресурси. За мен те са изключително полезни и с изключително богата възможност не само в посока на овладяване на конкретните знания, в случая по човек и общество. Говорим за трети клас, като пример съм взела. Има подобни групи ресурси и в четвърти клас, разбира се, но това са едни ресурси, които съдържат наистина огромно богатство за дейности и вижте аз какво бих ви предложила. Става въпрос за българските градове през средновековието. Това са крепости. Учениците ще могат да наблюдават реалистични снимки, поставени тук, естествено с имената на крепостите. Ето ви друг вид инструкция, в която инструкция кликни върху бялото поле и научи повече за българските градове през средновековието. Тук указанието или аудиотекста, който е поставен и съпътства този ресурс, не е в посока да се изпълни някаква задача в състезателен характер, както я направихме в предните демонстрации. Тук имаме един познавателен елемент с много хубаво съдържание. При кликването наистина на отбелязаното име, в случая Асеновата крепост, ще може да се отвори поле с текст, а това поле с текст само по себе си е придружено отново. Асеновата крепост е средновековна крепост. Е придружено отново с аудио звук, който ще може да разкаже и да представи този текст под аудиоформат. И ето тук започваме вече да се убеждаваме в огромния потенциал на този дигитален ресурс EasyZnайко. Не само ще виждаме и то реалистични снимки, анимирани ресурси и стилизирани илюстрации и така нататък. Тоест богатството от гледна точка на илюстрирането е голямо, но богатството и от гледна точка на това да бъдат подкрепени всички видове учещи се наши ученици, такива, които възприемат визуално информацията, такива, които възприемат аудио, такива, които имат специфични потребности, също ще могат да обезпечат и своя начин на възприемане на информацията.
в всеки от бутоните, които виждате в долната страна на този импровизиран виртуален екран, който ни показва в случая Асенова крепост, се намират други такива крепости, които, виждате, това са 7, 8, 9 примера, в които можете да пътешествате, и за това аз си позволих да нарека тази група ресурси и така да ви дам идея как бихте могли да си правите такива виртуални пътешествия с помощта на Изи Знайков. И сега, за да ви подкрепя с още идеи, да речем, след като преминете през всички тези крепости, пътешествате през тях, чуете някои текстове или прочетете някои данни за всичко това, което видяхте на екрана. Например, аз бих ви предложила да имате в готовност, да речем, един такъв работен лист. Ето тази карта, другата ще използваме след малко. Тази карта, в която карта предварително, защото в трети клас все още е рано да ги караме да откриват всички, може би по-голямата част от тези крепости ще успеят да ги намерят, но има и такива сред примерите, които, да речем, в Момчилград, в Провадия, по-трудно биха могли да се ориентират третокласниците. Затова, да речем, вие бихте могли да направите един такъв работен лист, в който са отбелязани населените места, в близост до които се намират крепостите. Отново в посока на това да направим едни виртуални маршрути. Ето, аз сега ще се опитам тук пред вас да го направя с помощта на виртуалната писалка от презентацията. Ще мина през крепостите в Северна България, ще се фокусирам, да речем, върху старият град в София, ще фиксирам някои от крепостите в Южна България, и това ще ви помогне, освен че са чули, освен че са видяли, освен че са играли посредством Изи Знайков, да направите едни много съществени ориентири в Северна България, в Южна България. Т.е. ще могат да формират онези умения хем на концентрация, хем на получаване и селектиране на нова информация. Може за преговор да използвате всичко това, за обобщение в даден материал, в случая по историческата част на човекът и обществото. И нещо много важно, да ги учим в този предмет специално, да се ориентират и по карта и да използват такива графични умения, които са изключително важни. И още много други примери. Разбира се, вие самите само с една такава насока съм убедена, че ще можете да генерирате много примери, защото такива със сигурност ще ви хрумнат. Връщам се на този слайд, за да отворя още един линк, който подготвих тук, пак в посока на това да формираме и дигитални умения, и умения за ориентиране, да ги учим да се ориентират в посоките на света, нещо, което винаги е трудно и много сложно и в началният етап. Това пък е изключително важно точно в тези предмети. Човеците, както ги наричаме, особено в обществото. И ето ви, тук е още един такъв забавен елемент, с много съдържателна и познавателна стойност, колеги. Тук се изисква наистина една доста висока познавателна култура и грамотност на това ученикът да разпознае, да прочете и съответно да кликне върху реката, която не извира в случая от Стара планина. Но когато се премине през целият този пъзел, през различни въпроси, ето тук ще продължим, няма да кликам до края, за да не губим време, но когато се попълни и се скрият всичките тези плочки, нали, казано на дигитален език, които съдържат информация, ще се разкрие една картина. Самата картина след това ще ви даде възможност да коментирате, да разпознаете, да откриете на картата, ако трябва, да прочетете още допълнителна информация. В случая тук сме на водопада Райското пръскало, нали, ако стигнем до край с целият този ресурс. И отново, разбира се, можем да минем през бутона Провери. И аз пък тук съм ви поставила другата карта, ако тази е
нали, картата, която ще съдържа населените места, другата карта пък, която с помощта на цветовите условни знаци ще ви даде възможност да откриете планините, реките, да ги назовете, дори да ги надпишат. Изобщо през тази игрова и много забавна и много така ентусиазирана и мотивираща игра, която ви дава Изи Знайко, с откриването на случая на реките, достигането до финалната картина. Тя наистина е много енергизираща и когато с класа си успявате да я направите и да стигнете до край, то и поздравленията, които героите на Изи Знайко ще ви дадат, са много приятни и много мотивиращи и дават наистина голяма енергия за това да учим следващи неща, които иначе са малко трудни, трудно се откриват, трудно се запомнят, но когато знаем всички, преминем през такива забавни формати, всичко се случва много по-лесно и много по-трайно се усвоява като понятие в случая, защото това, трябва да си кажем ние помежду си вече на методически език, това са едни единични понятия, имена на реки, които като една обща култура остават в съзнанието на учениците и те ще боравят с тях до най-високите класове, когато изучават дадените учебни предмети. Още една интересна група ресурси бих ви показала, която съм обединила под шапката провокиране на творчество, участие в симулации и наблюдение. Точно това е хубаво на дигиталните ресурси и на различните формати файлове, които ви предлагаме не само в Изи Знайко, но и изобщо в Изи, че тези провокации, стига модела ви методически и целите ви да бъдат добре избистрени, добре композирани, добре моделирани, наистина ще ви гарантират един много успешен, много ефективен учебен процес с постигане на много хубави цели, като знания, като трайност на знания, като умения и интерес най-вече на вашите ученици. Но нека да видим тук какво бихте могли да правите с тази група ресурси, които съм подготвила. Тук, както ви казах и в началото, в съдържателен елемент, чрез тези, вижте колко забавна е визията, колко занимателна е тя, колко караща ни да кликаме съответно на дадените места, за да попълваме съответно отговорите. Това не е традиционният начин за учене на таблицата в случая или за изчислителни задачи за умножение и деление, това, което е показано, но пък това е един начин, който подтиква, нали, учениците да пресмятат, и то не само да пресмятат вярно, да пресмятат за време, да се състезават за своят успех. И по начина, по който вече обясних, в технологията на откриването на дадени ресурси, стигайте до края на екрана, за да успявате да видите цялото богатство на ресурси. В случая тук говорим за усвояване на знания, както бях сложила и шапката на слайда, за който отваряме в момента, но пък тук по един много нестандартен начин хем учениците ще смятат, хем ще работят с цветове съответно, ще използват инструментите, които им позволяват да откриват верният отговор, да се ориентират вярно към съответните цветове. И затова под шапката на провокиране на интерес и формиране на трайни знания и умения и в известен смисъл творчески умения, както виждате, вие бихте могли и да надграждате много успешно един такъв модел, който е показан в този ресурс. Аз ще кликна до края, без да минаваме в всичките, за да видите наистина колко интересни и колко занимателни са тези ресурси, които специално са поставени под този знак. В един следващ вариант, обаче, в един много сериозен ресурс, сериозен го наричам. Защо? Защото тук вече ще се срещнем с читанката в първи клас, но тук ще се срещнат вашите ученици и с едни много хубави дигитални текстове. И след като чуят инструкцията... Прочети текста, премини на следващите слайдове и отговори на въпросите.
Вие веднага се досещате, че тук ще направим с вас едно дигитално четене с разбиране. Чухме инструкцията, пред вас е текста. Разбира се, този текст може да бъде поставен и на листче пред учениците. Зависи как сте организирали своята среда. Както казах, възможностите са изключително много, но погледнете в един много привлекателен, много естетически издържан вариант се поставят тези среди, сред които би трябвало учениците да изберат, след като са прочели текста, в каква среда се извършва действието, съответно да направят своя избор и да продължат нататък. След като открият героите, които участват в приказката, ето тук неправилно кликнах, да оприличат опашката на работливка, съответно с предмета, който е даден. Вижте колко много ориентири, т.е. колко много провокации по отношение на ориентири, на ориентация изобщо биха могли да имат. Една изключително интересна група от задачи, с която в крайна сметка ние формираме този феномен, наречен четене с разбиране, тук даже слушане с разбиране, колко много интересни картинни опори и слухови опори са поставени, за да може ученика да направи и да формира тези знания, умения, вече в определени моменти и компетентности. Така че такива подобни групи ресурси също ще откривате в Easy Знайко. Достатъчно е, пак казвам, да разгледате, да видите и да прецените какво и кога ще използвате. Ето ви още нещо изключително интересно. На пръв прочит, може би тези задачи са доста елементарни понякога, тогава когато трябва да изберем меки, твърди, прозрачни, гладки и така нататък. Но в посока на това, че учениците имат възможност чрез текст, чрез картинна опора, изображение, да вземат решение какъв вид е твърд и гладък. Този предмет, дали е твърд и гладък, твърд дали това е чашата, дали това са обувките, възглавницата или гумата. Това, колеги, следва да ви води към една идея, когато планирате, т.е. към една цел, когато планирате използването на този ресурс, а именно да се опираме на конкретният опит на учениците. По един или друг начин те общуват с тези материали, по един или друг начин те имат своя, макар и малък човешки опит на този етап от своя живот с различни предмети. И когато те взимат вече решение как точно и какви са точно тези предмети, но трябва да го вземат чрез определено зададени параметри и критерии. Твърд и гладък, прозрачен и гладък, т.е. една комбинация, в която наистина ги поставяме да вземат определено решение. Така че в посока на това по какъв начин бихте могли да използвате опита на учениците, как да подкрепите формирането на социалните им умения, а как след това да разговаряте за това какво означава да е твърд и гладък чашата, стъклото, за чупливост, за полезност на материалите и така нататък и така нататък. Тоест от тук можете да изходите и да направите едни много сериозни и полезни дискусии за своите ученици. И още една група ресурси, пак много интересна, много пространствено ориентирана, отново група ресурси, която ще ви води в посока на това да включвате децата посредством ресурсите на Easy Знайко в такъв симулационен вариант, да ги карате да си представят, да ги виждат тези обекти, които може би човек никога няма да види, да се качи на съответния връх, но това, че провокираме от тях интереса чрез картинните изображения, чрез това, че можем да ги подтикнем, да ги провокираме, да ги мотивираме, да си представят къде са, как се разхождат по върховете на Стара планина, и кои са върховете на нашата Стара планина. Ето отново тук можете да се доберете до такава допълнителна информация, а пък налице са и много
задълбочени, бих казала, междупредметни връзки. Ето как през връх Ком ще стигнем до маршрута Ком Емине, т.е. ще минем през цялото било на Стара планина, ще преминем през това как писателят Иван Вазов е възпял тази планина. Изобщо доста задълбочена организация на своите часове бихте могли да направите през една изключително интересна, нетрадиционна, нетипична по своя начин на поднасяне дигитална информация. И ето как виждате на дадените изображения, ще минете през различните върхове, ще прочетете за тях определена информация и разбира се, отново с помощта на подходящи работни листове бихте могли да продължите тази работа. Аз дори тук сега, докато говоря пред вас, бих ви предложила, съвсем хрумва ми в момента, и такъв вариант. Може да ги попитате, били ли са някъде, чували ли са от своите близки, родители, по-големи братя, сестри и така нататък за някои от тези върхове. Дори бихте могли да включите много интересни емоционални елементи в тези дискусии и разговори, а именно кой от върховете бихте изкачили през лятото или през пролета, или през кой сезон смятате, че е най-удачно да се изкачи, за да няма трудности и така нататък. Тоест, едно такова виртуално пътешествие наистина може да провокира изключително много полезни разговори, свързани точно с такива житейски моменти. Точно това, от което нашите ученици изключително много се нуждаят. Разбира се, моделирането на такива ситуации, на такава образователна среда, колеги, когато имате такъв хубав, такъв пълноценен ресурс и от методическа, и от дидактическа гледна точка, е единствено само в вашите ръце. Планирайте смело, разгледайте ги. Сега е момента да разгледате тази демо-версия, за да си набележите такива интересни часове, които със сигурност ще привлекат вниманието на вашите ученици. Да, тук съм сложила една карта, защото тук пък може да изчертаете този маршрут, който преди малко коментирахме чрез върховете на Стара планина. Игровите ресурси в своя голяма степен формират, разбира се, знания, но пък и много голямият смисъл на тяхното използване е да се тренира паметта, да тренираме концентрацията, да тренираме моториката на ръката. И под тази група ресурси бих ви предложила да разгледате някои от тях. Отново казвам, че във всички класове и по всички учебни предмети бихте могли да намерите подобни. И разбира се, вие също, разглеждайки, и у вас могат да хрумнат различни идеи за това как да се използва даденият ресурс. Ето ви тук един пъзъл, който ще наредим с това прилепче. Веднага на първо място излиза това, че този, който реди пъзъла, ще трябва да знае със сигурност таблицата за умножение. В случая ще направим едно деление и ще подреждаме елементите на пъзъла, но всичко това ще доведе до там да се нареди тази картина и от тук, разбира се, може да направите и продължение на разговора за този животински вид. Ето ви веднага една страхотна междупредметна връзка, която ще обогати познанията на учениците ви и изобщо като хора, защото това е втори клас, който съм отворила, и за часовете по родинознание, а изобщо ще обогати културата на децата. И понеже казах, че в този сегмент, който съм поставила, говорим не само за концентрация, за трениране на паметта, за натрупване на нови познания, разбира се, говорим и за моторика на ръката. Дигиталните ресурси, когато са подходящо направени и когато се използват по подходящ начин, биха могли наистина много успешно да тренират и моториката на ръката.
Тук вече комбинираме всичко и знанията за това как делим и знаем таблицата, разбира се да открием това, което е число, което е верен отговор и съответно да го поставим на даденото място, да привлечем с ръка, аз съвсем така на посоки в момента, докато говоря, за да не изтърва мисълта си, поставям дадените отговори на купите. Виждате, че поднасянето на информацията е доста нетрадиционно. Това са едни черешки красиви, нали, които ще отидат след това в ръчката с крем, сладко или както решите да интерпретирате даденото изображение. Ето ви подобна задача и с сок от портокали. Ами да, тази задача специално, пък и следващата, биха могли да се използват не само като една много забавна математика, като моторика на ръка, за индивидуална работа, за следобед за занималната, но пък можете да продължите разговора си и за здравословно хранене, нещо, което прозира от тези ресурси. С това искам да ви подскажа, че нито един от тези ресурси нямат случайно поставяне и винаги бихте могли да откривате следващи и следващи полезности, за да разговаряте и да обогатявате познанията на своите ученици. Ето ви малко български от четвърти клас, в случая сложно изречение. Отново инструкцията, която е долу в ляво. Отново е подсказано, ето ви тук вниманието, концентрацията, разбирането на инструкцията, четенето на изречение и това да вземем решение какво е това изречение. Само че тук, за да продължим, трябва да се затвори инструкцията и да се види дали вярно или не е подаден този отговор. Изчитането на всичко това може да стане в много и различна организация, може да стане индивидуално, може да направите и такава ситуация. Ще имате възможността да прочетете 5 изречения. Нека всеки от вас да отбележи на отделно листче отговора на първото упражнение. Нека сами те да си напишат, а след това някой може да демонстрира на електронната дъска или пък ако сте в компютърна зала, съответно да се подадат отговорите от всички участници в тази виртуална среща, която е свързана с сложно изречение в случая. Още една идея за организиране на учебната среда и още един пример, който много държа да ви покажа, защото той съдържа изключително много стойностни елементи, не само от това да откриваме дадените предмети и да ги знаем, това е трети клас математика, но това е и един интересен феномен в погледа на хората, да правим изглед отгоре, изглед отдолу, за в бъдеще, когато вече в по-големите класове, в часовете по математика, те се сблъскат с геометрията и по-специално с стереометрията, когато говорим по изобразително изкуство в по-големите класове за перспектива или за плосък образ и така нататък. Това е един изключително стойностен ресурс, който не само цветово, мисловно, на ментално ниво, но и като ориентиране ще подсказва на учениците си. Виждате, това е проекция, поглед отгоре, в случая на замъка, на комбинацията тук, която видяхте от купчета. Преминава се през различни предмети, колеги. Вижте, тези са по-изчистени. Тук също виждаме едни изчистени форми, но вижте колко интересна е тази проекция и колко интересен би могъл да бъде погледът на децата. Защо? Защото кулите, които се проектират с поглед отгоре, са с кръгла форма и те трябва съответно да ги открият по тези квадрати. Покрива на тази кула пък вече проектирана отгоре е един правилен квадрат, а пък по-нататък, ако преминете в задачите, ще видите едни по-нетипични форми, така че по отношение на ориентацията, като цветове, като видове предмети и форми, наистина бихте могли да тренирате много успешно уменията на своите ученици да се ориентират, да вземат решение, да си представят. А след това един такъв ресурс би могъл да се
продължи по един много интересен начин. Например, те сами да направят своя композиция от гумички, от някакви предмети, ето моливи имаме в случая, дори и природни някакви неща, които да подредят и сами да нарисуват нещо подобно, така че, както казах преди малко, под формата на това, че тренираме паметта, тренираме концентрацията, тренираме възможността да интерпретираме знанието и по един по-арт, по-творчески начин, да се интерпретира всичко това, е изключително полезно и изключително необходимо за хората изобщо на 21 век. Това означава гъвкавост на мисленето, взимане на бързи решения, бърза ориентация, ориентация по дадени опори. Всеки ще намери начина, по който да се ориентира. Един ще се ориентира по цветовете, друг ще се ориентира по формата, но важно е да достигнем в крайна сметка до правилните решения, до правилните изводи. Игровите елементи, които през дигиталната платформа ще имате възможност да използвате в своите часове, неминуемо повишавате и социалните умения, формирате умения за решаване на проблеми. Нещо, което споменах няколко пъти, че е изключително безценно да откриваме възможности, да впрягаме в добрия смисъл на думата персоналният опит на всеки ученик и да му даваме възможност да се изказва, да вземе отношение по даден проблем, без да има притесненията как мисли, как ги е представил. Ето тук идва и умението учениците да се изказват правилно, да използват правилните думи. По-нататък тези думи ще прераснат в понятия, след това понятията ще прераснат вече в научна терминология и така в годините, още от малките възрастови групи, върви наистина едно естествено надграждане. Но за да се случи всичко това е необходима среда, необходими са ситуации. И ето как чрез едни такива ресурси бихте могли да работите много целенасочено в посока на това да се формира един личен опит, да се оцени този опит и да се в личния живот на даденият ученик, на детето, да го пренесе той като отзив в своето семейство. И по този начин, естествено, социалният кръг се разширява и вие и вашите класове, разбира се, ще бъдат много по-успешни. И по този повод аз съм ви подготвила още една група от такива ресурси. Това са едни много приятни и много интересни видеа, много кратки видеа, в които ще можете да провокирате интереса и това учениците ви да споделят житейски опит. Децата, които живеят в големите градове, тези, които пътуват, в момента светът е отворен, семействата пътуват, децата попадат в различни ситуации. Провокацията на едно такова видео ще може да ви доведе до много интересни разговори, до много интересен начин на споделяне на опит. Тук не само ще гледате, но след като направите продължение на това видео, ще имате възможност и да направите една кратка анкета или не искам да го наричам тест. Например, в случая говорим за кои са най-големите замърсители на въздуха в големите градове и дали това са превозните средства. Да, но докато достигнете до до тази анкета или до това мини тестче, вие, разбира се, ще може да проведете много интересни разговори с учениците. И ето как в един такъв ресурс, който подбрах, ще можете да разглеждате отново под формата на такива виртуално подадени и поставени ресурси. Ето заводи, видяхте преди малко една голяма детелина, мегаполис, така че да споделяте, да провокирате учениците, да споделят опит, да търсят решение. И сега, докато говорим тук за споделяне на опити, търсене на решение, понеже клипчетата са в
по-скоро опазване на околната среда. Разбира се, има и много и различни тематики, други, които ще откривате в различните класове и по различните учебни предмети. Ето как един клип, например, може да ви провокира и всичко това да прерасне в един проект. Ако продължим като в проекта и като междупредметна връзка с колегите си, съответно по компютърно моделиране, примерно, или в човека и природата, или по български език, този проект би се превърнал в едно наистина детско творчество по едни теми, изключително важни, едни теми, които никога не бива да падат от подиума, от сцената на класната стая, като опазване на околната среда, като толерантност, като добронамереност, като всичките тези добродетели, с които следва да възпитаваме в своите ученици. Но когато не само учителят е доставчик и провокатор на всичко това, когато в подкрепа на тези каузи, на тази мисия включим и машината, и това, че те обичат, разбира се, като едно дигитално поколение, възможността им да работят през устройствата и всичко това, което машината им поднася в случая, наистина можем да приобщим в тези полезни каузи, в тези високи цели много повече ресурси и много повече занимания, които ще приемат по един естествен начин. Да, говорихме вече и за състезателния дух и за волята за победа, за чувството за удовлетвореност, за добронамереност, за толерантност, защото докато се изчакват отделните ученици да кликат, да се види резултата, всичко това, колеги, е въпрос на търпимост, на толерантност, да изчакаме съученика си. Някои са по-бавни, някои се ориентират по-бързо, разбира се. Аз няма да отварям вече тези ресурси, за да стигнем на финала сме. Тук бях подбрала едни правописна лично местоимение, пак така водена от изображенията, които са подкрепили този дигитален ресурс. Да, тук вие се досещате, си говорим за вие, за правописна главна буква, малка буква и така нататък, но вижте само рисунката, изображението, с който е подкрепен този ресурс в частта български език и литература. Тези протегнати ръце, тези сърчица, които са поставени, и тогава, когато си говорим за лични местоимения, вижте как те неусетно водят погледа и водят съзнанието точно към това, към което се стремим, а именно добронамереност, толерантност, търпимост, учтивост и така нататък. Това, за което се говори в личните местоимения. Вече говорихме за формиране на знания, за трениране на моториката и нека да покажем вече на финала нещо, което е много важно, което ви дава Изи Знайко, умение за самооценяване. Умението да се самооценяваме, да се саморефлексираме и изобщо учениците да се формират тези нагласи. И разбира се, това е и високо ниво на умение, не само а изобщо на компетентност. Самооценката е нещо, което най-трудно се формира. Но когато, преминавайки през подобни ресурси, всеки успее и получи веднага и навременна обратна връзка, и то обратна връзка, която е поднесена по един много креативен, много приятен, много несанкциониращ начин. Тук ще намерите не само възклицания от типа поздравления, справи се чудесно, но ще намериш браво, браво, отличен резултат, добре, справя се чудесно, но имаш нужда да поработиш още, да, ти си вече майстор. Изобщо едни такива послания. Това не е просто една обратна връзка. Това са послания, които наистина, връщам се за началото на своята тема, наистина създават изключително интересна, много ползотворна, много дружелюбна и много приятна атмосфера, както видяхте, във всеки един час.
Когато учим децата от най-малка възраст да осмислят по един реален начин своите успехи, да дешифрират своя неуспех, нещо, което е така много важно дори и за възрастните хора. И ние трудно се примиряваме или отчитаме своите неуспехи. Да знаем къде са грешките, да умеем да планираме след това начина, по който се поправят тези грешки, да се чувстваме подкрепени от съмишленици, от своите съотборници, от съучениците си в групата. Това е изключително важно. И дигиталният ресурс, в случая този, за който говорим, а именно EasyZnайко, наистина ще ви даде много изключително полезни възможности в тази посока. Добре, колеги, ако няма въпроси конкретни, аз също бих искала да ви благодаря за това, че се включихте. Ние, както знаете, ще ви споделим тази презентация, не защото така имаме... Тя, както видяхте, съдържа много линкове, но пък тези линкове ще ви помогнат да влезете в тези ресурси, да ги погледнете отново, а пък те самите ще ви водят към други, които вие да пробирате. Така че надявам се, че и тази презентация ще ви бъде полезна. Аз също ви желая една чудесна и приятна вечер. Оставаме на разположение за въпроси и, разбира се, моменти на затруднения, ако не успеете да направите своите регистрации, ще бъдем на среща. Благодаря ви. Приятна вечер!